Живея в Корея повече от 5 години и чак сега някои неща ми правят впечатление. Днес ще ви разкажа за едно от тях. Да започваме. В Корея, както и в много други държави, има така наречените орени похукуйок. Зони около училища и детски градини, където шофьорите трябва да карат и да бъдат внимателни, за да пазят децата. Един ден пътувахме извън Сеул и забелязах, че на пътното платно беше написано Ноин похукуйок. И разбира се, имаше и табела. Това буквално означава зона за защита на възрастните. Веднага попитах съпруга ми, подобно на орени похукуйок, те са специално обозначени участъци от пътя, създадени да пазят в този случай не децата, а възрастните. Когато казвам възрастни хора, тук имам предвид тези над 65 годишна възраст. Проучих по-подробно и разбрах, че в Корея такива зони започват да се въвеждат през 2008 година. Наричат се и Silver Zone. Обикновено такива зони има около социалните центрове, домове за възрастни, както и в квартали или райони, където населението е предимно с хора над 65 годишна възраст. Ограничението на скоростта е 30 и ако нарушиш правилата, глобата е двойна в сравнение с нормален път. Но защо има зона за възрастни? Оказва се, че според статистиката в Корея 6 от 10 загинали при пътно-транспортно происшествие са хора над 65 годишна възраст. Те са по-уязвими, тъй като са по-бавни и реакциите са им по-забавени. Също така, знаете ли, че Южна Корея има най-застаряващото население в света? Миналата година хората над 65 годишна възраст надвишиха 20% от цялото население на страната. И така Корея влезна официално в категория страна с супер застаряващо общество. Затова правилата и регулациите стават още по-сериозни. Поправете ме ако греша, но мисля, че в България нямаме такива зони. А може би трябва да имаме. Кажете ми вашето мнение. И до следващия път!